Полковник Борис Дрангов е роден на 3 март 1872 г. в Скопие, в семейството на Стоян и Гюрга Дрангови. Първоначалното си образование Дрангов получава в родния си град, в Българското педагогическо училище. Там учи до 5 клас, завършва с отличен успех. През 1891 г. е приет във военното на Негово Величество училище в София, където на 11 юли е зачислен към първа юнкерска рота. Там дружи с Александър Протогеров, Борис Сарафов, Петър Дървингов, Гоце Делчев и други борци за свободата на Македония. На 21 януари 1893 г. със заповед номер 3 Дрангов е назначен за младши офицер в 4-ти ескадрон на 2-ри конен полк в Лом. Там се запознава с Райна Денкова Попова, дъщеря на Денко Николов Попов, от село Мало Нагоричене, четник на дядо Илю войвода. Райна и Борис се женят, имат 5 деца, едното от които, Кирил Дрангов, е виден деец на ВМРО. През 1894 г. след конфликт с строеви офицер на 10 юни, старши портопей юнкер Дрангов е освободен, разжалван и приведен в 3-ти конен полк в Пловдив. Няколко месеца по-късно, на 11 октомври, наказанието му е отменено и той продължава образованието си във военното училище. На 1 януари 1895 е произведен в първия офицерски чин, подпоручик, и назначен за младши офицер в 3-ти конен полк в Пловдив. На 1 януари 1899 със заповед номер 2 е произведен в чин поручик. През 1903 Дрангов напуска военната служба и заминава за родна Македония, която в този момент е разтърсена от избухналото Илинденско-Преображенско въстание. Дрангов и още няколко офицери събират чета от около 120 души и успешно се сражават с турски аскер в планината Плавица, Кратовско. В писмо до жена си от 17 август Дрангов пише: Моята невеста, ти отлично знаеш как стоят работите в нашата родна земя. Там юнашка кръв се обилно лей. Никога по-силно време за майка Македония не е било. Аз отлично чувствам това и като неин мил син не мога да не се притъка на мъченическия изов. Аз заминавам, моята драга невеста. В този тържествен миг аз, без да се колебая, поставям отечеството по-високо от семейството. Неговата доброчестина, по-горе от нашите лични блага, не тъжи за мен. Предопределеното отгоре с тъги не можеш измени. След отечеството, теб и децата най-много обичах в този свят. Бъди разумна, живей икономично, тори си за цел в живота да отгледаш децата и ти ще намериш в това щастието си. Целувам теб и децата най-горещо. Борис. След погрома на въстанието, Дрангов не се отчайва, а решава да се учи на висше военно изкуство и да дочака момента, в който ще се върне в поробена Македония. От 1904 до 1907 следва в Николаевската генерал-щабна академия в Петербург, която завършва с отличие. Видните руски полководци Драгомиров и Суворов са идоли за младия офицер. През 1907 се завръща в родината и е назначен за командир на различни полкове. През 1910 е произведен в чин майор и е назначен за преподавател във военното училище в София. Там лекциите по тактика, които държи, започва с думите: Боже, удостой ме първият куршум във войната да целуне моето чело. Школници на Дрангов са Чудомир, Крум Колявков, Стойчо Мошанов, Андро Лулчев, Йордан Бадев и други видни представители на българското общество. По това време започва да се занимава и с военна публицистика. При започването на Балканската война, наричана тогава освободителна, майор Борис Дрангов е началник щаб на първа бригада
от първа пехотна дивизия. Воюва при Гечкинлив, 22 октомври 1912, Чаталджа, 17 ноември 1912, Одрин, 13 март 1913, също при Селилово, Ескиполос и Петра. При овладяването на Селилово лично повежда една от дружините в атаката. За проявения героизъм е награден с орден за храброст, 4-та степен. При едно тържество, по случай победите от Балканската война, генералите приписвали успехите на себе си и на цар Фердинанд, а Дрангов станал и заявил: „Не нам, господа офицери, не вам, ваше величество, а на обикновения български войник се дължат чутовните победи.“ През Втората Балканска война се бие срещу сърбите на връх Бубляк. Майор Дрангов пише статии, в които критикува военния министър генерал Иван Фичев и генерал Александър Тенев. Поради това през 1914 е подведен под съдебна отговорност. Получава 2 оправдателни присъди, като е защитаван от доброволните защитници професор Молов и офицер от запаса полковник Топалов. Изпаднал в немилост, Дрангов е изпратен да служи на различни места в провинцията, а повишението му в чин е забавено. През 1915 е повишен в чин подполковник, а по-късно същата година е назначен за началник на 5-ти македонски полк от новосформираната 11-та пехотна македонска дивизия, наследник на Македоно-Одринското опълчение. По време на Първата световна война подполковник Дрангов полага големи усилия за обучението на подчинените си. За кратко време полкът става напълно боеспособен. Воюва при Калиманци, Кочани, Щип, Куманово, Криволак, Гара Удово, Демир Капия. През 1916 година в Скопие се открива школата за запасни офицери, като веднага постъпват над 1000 души. Там Дрангов завладява сърцата на школниците със своя дух, доброта и личен пример. Качествата, с които го характеризират съвременниците му, са безброй. Известният български писател Чудомир в спомените си ще напише: „Още щом ни посрещна, щом се яви пред нас, подполковник Дрангов ни грабна и покори. Висок, строен, опънат като струна, с сини очи, които магьосват. Той сякаш непрестанно гореше. И какъв изключителен оратор! Голям педагог, сърцевет, когото чувствахме повече като добър баща, отколкото като началник. Неизброими качества на човек, войник и вожд притежаваше Дрангов. Мъчно биха се изброили в това тясно място, но начело на всички стоеше, без съмнение, личният пример. Полковник Петър Дървингов също споделя: „Борис Дрангов беше човек с гранитен морал, българин с неугасимо родолюбие, офицер с бляскави и редки дарования, войсковедец с несравнима психологическа мощ и храбрец, достоен да заеме видно място сред героите във войните и борбите за обединение на българския народ.“ Дрангов получава признание и от своите офицери и войници с увековечаващите думи: „Има Дрангов, има Леп. Нема Дрангов, нема Леп.“ На 17 септември същата година школниците са произведени в чин и школата е закрита. Подполковник Дрангов е пратен като началник щаб на 1-та пехотна дивизия и почти 6 месеца побеждава румънци и руснаци в Добруджа. На 18 март 1917, като отказва работа в щаба на войската, той поема командването на 9-ти пехотен пловдивски полк. Подполковник Дрангов отново се озовава в родната Македония, като сега ще отбранява участъка от кота 1020 до завоя на река Черна. 26 май 1917 година. Обед в щабната землянка. Малко по-късно Дрангов обикаля позициите. Посещава лично войниците
за да видят, че командира на полка е винаги при тях. Френската артилерия открива огън, но подполковникът не се смущава, а обикаля изправен по окопи, траншеи и блиндажи. Един вражески снаряд пада до него. Любимия началник на войниците е ранен тежко. Шрапнел разкъсва кръка му и ранява ръката му. Засегната е артерия. Но Дрангов не губи съзнание. Обяснява на санитарите. Търпеж му е майката. Верен на своите принципи, командирът отказва да бъде изведен от фронта до дивизионния лазарет с думите: каквото за войниците, това и за мен. Загубената кръв е много. Вечерта, същия ден, подполковник Борис Дрангов умира. Последните му думи са: колко много още исках да служа на България. Посмъртно е произведен в чин полковник. Погребан е в църквата Свети Димитър в Скопие. След края на войната и последвалата окупация на Македония от сърбите, те принуждават близките на Дрангов да преместят костите му в градските гробища. Българите от Скопие твърдят, че града помни две погребения. Дранговото и това на Велимир Прелич. Сърбинът обещал да разплаче и децата, че са българчета. Прелич е изпратен, за да бъде сигурно, че си отишъл, а Дрангов, защото всички са го обичали. Войниците и офицерите от 9-ти Пловдивски полк разказват, че когато всички тъжели за загиналия им командир, на телените мрежи били открити съболезнователни писма, дори от френските офицери. За своите 45 години Борис Дрангов оставя множество съвети към идните поколения български войни. Ето част от тях. Не забравяй Бога. Без Бог ни до прага. Обичай царя и отечеството и бъди готов да умреш за тях, ако трябва. Само оня е достоен да живее, който всякога е готов да умре. Животът не се мери по дължина, а по съдържание. Страхливец е, който показва страх. Юнак е, който го надвива. Умри, но победи. Две смърти няма, без една не може. Мотика и лопата, най-последна заплата. Лоши люде няма, лоши са, които ги търпят. Боят решава съдбата на отечеството. Цел на боя – да изтребим врага. Главни правила за боя: сам умри, другаря спаси. Българският войник е създаден да бие и побеждава, а не да бъде бит и мачкан. Който в бой умре, той вечно ще живее. Който остане жив, нему чест и слава.